И аз ще изпреваря автобуса. Портокала може да си го позволи. Той има офроуд клас, може да минава през такива дупки. Друг е въпросът, че на такива дупки не е мястото в центъра на София. И това е пак коментар по въпроса за комплексната политика. Пак ще се сведем до същия коментар. И това нещо, което коментирах миналата седмица, когато излучих бързия влог от Надежда. Всъщност аз казах миналата седмица, че тук няма дупки, обаче че само нивото е зле, но както видяхте има доста сериозни коловози, почти заформени се дупки там на място, където спират автобусите, на самата спирка. Този участък от улица Козлодуй до тук, до Кривата, въобще тук като цяло движението беше много силно ограничено по време на строителството на метрото и всичко това трябваше да се оправи отдолу. Трябваше да се планира инвестицията върху трамвайното трасе, трябваше всичко да се оправи, трябваше да се реши проблема с оня гадния подлез там на Опалченски и Калина Луиза. Имаше много неща, които трябваше да се оправят, които не бяха оправени. Въобще е жалка картинка. Подиграха се с гарата, подиграха се с Надя с Надежда. Каквото направиха, го направиха некачествено. Голяма част от нещата и не ги направиха въобще. Ето, погледнете сега. Всичко това тук движение нямаше. Ето тук точно беше изкопана метрото. Точно тук беше изкопана метрото. Погледнете на какво прилича трасето върху него. Това е трасе на 15 на години, грубо казано. Нормално е да изглежда по този начин. А това е трасе тук в момента, това е трасе, което беше ремонтирано също заедно с Надя с Надежда, също заедно с метрото. Тук по самия надвес виждате маркировките в какво състояние. Сега навсякъде в София маркировките в подобно състояние, обаче тук не си личи някога да е имало нормална маркировка. Тук никога не е имало шпиц маркировка, тук е имало само акрилатна боя. Акрилатна боя, която в момента не прилича вече на нищо. И асфалта не прилича на нищо, лъскав, ето. Плъзга ми се крака по него, усещам го, че е лъскав. Усещам го и по мотора, че е лъскав. Това осветление, тия LED лампи бяха подменени при няколко години, не бяха подменени заедно с целия обект 2011-2012 година. Състоянието на велоалеята там го знаете какво е. Някой път ще направя влог и оттам ще го заснема. Да видите за какво става въпрос, макар че голяма част от вас го знаят. Не смея да дам трет. Този асфалт е отвратителен.